Започват профилактични прегледи на децата в общинските ясли в София. Близо 2500 деца от общо 24 ясли ще бъдат прегледани от екипи на болница Пирогов и още 6 лечебни заведения. Инициативата започва на 5 и 6 декември, а в момента се събират документите за информирано съгласие от родителите. От спешния център Пирогов заявиха, че перегледите ще се извършват от специалисти в областите уши-нос-гърло, офталмология, ортопедия и кардиология, Целта е ранно и навременно откриване на евентуални заболявания. В случай че се установят проблеми, децата ще бъдат насочени към общинските или университетските болници. Инициативата е на Столичната лекарска колегия и Столичната община. Лекарските екипи и общината обаче са обединили усилията си и за следващата година предвижда се подобни профилактични прегледи да се извършват и сред децата, които посещават общинските детски градини.